Вие ги хващате! Ние ги пускаме! Тъй като днес ни предстои да се възмущаваме, за начало започваме рубриката по-лежерна. Айляк, Зуек! Айляк, както му казват в Пловдив. От града под тепетата наблюдаваме образцово айляшко поведение на общински автомобил, движа се на срещно платно. Дори аварийките не се е напълно да пусне. Абе, пълен айляк! Амачьор! Явно айляка е заразен Рачков, тъй като наш зрител го е забелязал и около Добринище. Този път автомобилът е ясно различим и е на Агенция Пътна инфраструктура. След упорито притискане на автомобила пред него, държавният служител решава, че може да го изпревари на десен завой. Швобиц! И то какъв десен завой? Да му се не нагледаш! И браво! Браво! А, има още какво да се види! Малко по-късно колата на Апи отново изпреварва в забранен участък, точно преди да забоя. С тази разлика, че този път в насрещното платно идва автомобил. Добро процвати. С който се разминават на сантиметри. Запрете на магиоски тебе! Геройствата на държавния служител обаче не са приключили. Следва ново неправилно изпреварване. Отново на непрекъсната линия, но този път в населено място. И чао! Безочието е на лице. Само се питаме, кой ще поеме отговорността? Ако някое дете в този момент изкочи на платното, питаме, кой? Отиваме във Варна, където наш зрител е заснел автомобил на прокуратура, кацнал върху инвалидно парко място. Ай, честито! На таблото не намираме талон за инвалид, но на бронята откриваме регистрационния номер на нарушителя. Възможно е пък пред прокуратурата да са останали само инвалидни места. И без това всеки обвиняем в България рязко се разболява и усъкътява. Вие ги хващате! Ние ги пускаме!